Много се радвам, Стояне, много се радвам. Днеска значително по-добро е прохождението. Значително по-добро прохождението от този ден. Дигаш ми S-метъра до седмица почти. До седмица, иначе спокойно ти давам рапорт 5.9. 5.9, KN32 X-Ray Bravo. KN32 X-Ray Bravo. Дай ми рапорт за мене на приемане. Разбрано, аз в момента я записвам, не е много качествено, но се надявам се да излезе. Дай ми рапорт, моля ти се, дай ми рапорта. Какъв е рапорта за мен? LZ2 Sugar Kilo, LZ1 Zulu Papa, дроп 1. LZ1 Zulu Papa, дроп 1, LZ2 Sugar Kilo. Дори много се помолят, че най-после намерих кореспондент и направих тази връзка, която от 3 години я чакам да направя връзка на 13 см. Много съм щастлив, много ти благодаря за труда, който положи да направим телефото. Стояне, няма проблем. Аз също много се радвам. Винаги съм готов за подобни експерименти и независимо от това, че е в абсолютно полеви вариант цялата техника, смисъл с не пълната антена, независимо от това, много се радвам, че се чуваме. Между другото, това мисля, че е най-далечната връзка, която правя изобщо на 13 см за сега. Добре, благодаря ти още веднъж. Ако искаш да продължим тук, ако искаш да минем пак на 2 метра. Между другото, имам още една антена за 13 см. Искаш ли да пробваме с нея? Тя е Платково Яги, производство на Християн LZ5 Хотел Папа, както и трансвертера. Да направим проба и с нея да видим дали ще се чува по-добре от Big Lada. Разбрано. Дай ми една минутка, за да прехвърля на другата антена, окей?